Почти всяка нощ Кристина Влаева се събужда от кучешки лай и пъшкания. На 5 метра от входната врата на кооперацията й, уличните проститутки обслужват клиентите си, независимо от атмосферните условия и легените с вода, които възрастната дама редовно изсипва върху главите им, за да ги прогони по-надалеч от малолетния си внук. Това беше по цели нощи някакъв ужас. Слагахме шишета с вода, ги поливахме. Побоища ставаха. Влезти, това е срам и беззор. Децата играят пълене двора с презервативи. Пълене! През деня междублоковите пространства около централния Пловдивски булевард Христо Ботев изглеждат по този начин. На всичко съм свидетел. Млади мъже, където тук са оставили, надявам се семействата и ги хоками. Ето тук под терасата. Гледаш ги как се оправят, пърлят са презервативите и всичко. Мръсотия страхотна. И как да възпитаваме децата? Как да ги пуснем да играем в тая мръсотия? Секс, те са тук. Минете до вечера по тъмното и ваши ви задърпат. През нощта работата на секс-труженичките също не секва. Кристина Влаева твърди, че потокът от клиенти рязко се покачва след нощните смени на железничарите от близката централна гара. Тогава на всеки 50 метра от квартала се падат поне по 10 улични оргазма. Чистачката Леля Зоя не може да произнесе думата презерватив, без да й се оплете езика, но всячески се опитва да защити мургавите си съгражданки с твърдението, че в уличните оргии няма разграничение между цвета на кожата. Сексови правят, ко да правят, друго ко могат да направят. Ние цял ден чистим тяхните мръсти. Привързик ли как викат на тях? Презервативи? Тъй. И меверето да ги вземи, пак ги пуска. Българки, циганки, копанарки, всякакви ги има. Не само от нашите, и от вашите ги има. Въпреки протестите и жалбите на хората от квартала, досега местната власт не е направила нищо, за да ги защити от еротичните атаки на мургавите проститутки.